Здравейте хора, аз съм MC Gaming и вече някакво казвам, ще играем с Боян. Вие вече си го знаете. Няма проблеми, Боян е дал е реди. Ние малко загряхме доста. Ние загряхме вече. Поиграхме малко. Вижте колко скинове вече имам. Season 1. Имам всичките версии на Питър Грифин. Аре ще играем с него, нали е тренди. Няма да с тигър да ще играем. Айде. Тигър. Съжаляваме, че толкова се забавихме от последното видео, ама ние заснехме едно видео. И има само някакви гафове, хора. Разбирате ли, само някакви гафове? Да, буквално. Надяваме се да не стане пак така. Да. Да има някакви бъгове с програмата на Симеон. Но като цяло, ако няма бъгове, ще качваме по-често. Да знаете, ако не качваме, просто това ще има бъгове. Да, надявам се, Боян, да го чувате добре. Малко трудно. Пак сме от телефон. Да, разбрах къде е проблема. Къде? В май приложението има някаква актуализация. Направих я. Ще видя. Ама такова, хора, Ела тук да денсваме. очаквайте много интересни клипове, защото си купих нова клавиатура, нова мишка, чисто нов PlayStation One, с педали, с всичко, така че много скоро ще има клипове, ама трябва да си изтегля някаква хубава игра с коли и ще играем с нея и няма да виждате Боян известно време. Аз казвам директно, скачаме тук при Мелето. Му наспомнете, че ви липсвам, защото... Да. Ние докато скачаме, ударете лайк, абонирайте се за канала. Да, защото ще има много яки видеа, хора. Наистина. И пишете в коментарите дали да играем с Волана. Ако искате, веднага пускам и така. Така, Бояна да скочим тук двамата. Окей. Айде. Хора, надяваме се да не умреме, нали, така първия път. В смисъл имам предвид да не умреме веднага, защото... Да си признаем, малко е трудно да спечелиме ние точно игра, но ще се опитаме. Говори за себе си, аз съм печелил вече. Аз също съм печелил много игри, ама... Точно така на видеото малко трудно. Гледайте, хора. Да, ние сме много добри, нали си има? Виктори. Ние направо ги къртиме другите. Абсолютно. Чай, че преследвам някакъв пич. Ела, аз имам бомбички. Ще го бомбардирам. Сега ще му направя един атомен взрив. Аз един преследвам. Имам подарък. Айде. Не, бе, брат! Единият наточени са и двамата. Единият има само кирка, вече ми земката. Не, бе, пич. Давай с помпата! Ти наби малко демидж. Абе, ръшни ги, бе! Не мога повярвам. Много сме зле. Аз съм много зле, нали? И не че смям, ама. Ние уж загряхме, брат, нещо, някакви много добри бяхме станали, пак... Много зле. Хора, притеснявам се от видеото, аз съм много притеснителен човек. Хора, нещо ми бъгна микрофона. Да. Не знам какво стана. Някое друго клипче мога да ви покажа Волана, ако искате, ама... Да, хора, между другото, сабскрайбвайте се, защото ще имаме идеи като стигнем определени сабскрайбъри да правим някакви по-специални видеа по-бавни. Да. Така че стигнем ли 100 саба и нали на такива
кръгли числа си има много яки видеа, наистина. Така че дигнем ли 100 съба? Още се чудиме на колко съба си мога да направи фейс ревю. Има много гледания, повечето не сте се абонирали, така че не се колебайте. Не се колебайте. Имаме Ще има много яки видеа. Имаме 100 и кусор гледания на последното клипче, а буквално имаме някакви 20 абоната, което не е много окей. Дайте на лайка. Така че хора, лайквайте, защото много епично. Виж ли колко епично стават видеята, просто ние сме някакви много добри и изобщо намираме на 45. Скачай в Пловдив. Къде? Пловдив. Хора, това е Пловдив, за който не знае. Да, това хора е Пловдив. Е, тук скачай. Айде. Там има нещо лила, ама... някакъв щит. Да, тук скочи цялото лоби, хора. Ръчкам някакъв приятел. О, не. Вярно, видя го. Брат, пича ще го пикексна. Аз пичата може само да бяга. Как е да? Вижте колко съм токсик. Той пича лепна. Аз почнах да му денсвам Питър Грифин и той лепна. Хора, и там хора. Брат, то навсякъде има хора. По принцип да. Фоми Марко и ми вика хора, ние сме заобградени. Боянджо. Чест. Хора, аз между другото мисля и аз да си направя канал, не знам кога. Може да е скоро, може да не. Ако си направи, веднага ще ви каже. Да, замислям го. Просто си има много работа, нали, да си измисля име, да лого да си направя всякакви такива работи. Та може да пишете някакви идеи за име, за канала, защото човек на мене. Брат, скочиха ми трима. Не. Ви трима, бе? Скочиха ми. Не, двама са. Не. Хора, излагам се за видеото. Само за гледанията. Не, бе, брат! Хора, две поредни 45... Ела в лоби. Това беше много бързо. Ужас. Така, хора, днес ще изиграем една игра 2 на ранкет и после пускаме креатив да ни гледате пак как играем. Така всяка игра искам да ни гледате как играем. И също така да пишете в коментарите дали прогресираме, какво направим, брат. Моля ви просто пишете в коментарите някакви работи, защото първо така се разпространява видеото и второ да разбереме дали ви харесват видеята, нещо ще промениме. Хора, гледайте, какъв съм смотан, не може да си големия екрана. Да знаете, нямаме против... Нямаме против на хейт коментари. Нали? Естествено, може и да не са, но... Значи аз съм тук, почти съм дигнал тук и после отивам на платина. Дай зиро. Добре, але зиро бил, че играме, хора. Защото аз съм над хора. Да не видите поне в една добра страна. Нали? Може и да не, ама. Да. Аз тук пак съм голд 1. Аз навсякъде съм голд. Аз навсякъде съм силвар 3 или нещо такова. Значи, хора, сега пак скачаме там, защото видяхте има много хора и се фармат супер много килове оттам, ако не ви убият. Фармат се, ако си добър. Да, така че наистина искрено препоръчвам. Така е. Хора, има едно много добро място, за да мога точно да го посоча на картата. Обаче само като скочиш има такова за дето взимаш сини оръжия. Е много добро. Просто не мога да го посоча точно къде е на картата, че го има на шортове в YouTube. Да, верно, аре сега там да скочи. Добре. Хора, сега мислям дали да не си купя GTI 5. Защото аз имам и карта за PlayStation, за Plus да е, за онлайн. Безплатна PlayStation карта за 3 месеца. Хора,
между другото, се надявам скоро Симеон да успее да си такова другидална. Не, няма да го правя. Иначе бих ти гифнал, ама няма да се занимавам сега тук да го правя. Вижте ли какъв приятел е? Мале. Така, хора. Хората се правят много по-добре на едно в едно. Тук не знам, защо съм такъв, но... Така, хора, това тук е опи мястото. Това е Питър Грифин. И това тук е мястото. Така, точно по диагонално. До тази голяма сграда, тук е мястото. Ела да ще танцуваме. То няма да... Хора, сега играят с старта клавиатура. Другата клавиатура ми е на Redragon, 60%. Мишката също ми е на Redragon. Хубави са, механични са, червени свичове имат стикери към тях. Всичко е много добре, само за 100 лева, плюс доставката, която те конта 11 лева. Да, точно там е мястото, там е Питър Грифин, вижте къде е. Тук е голямата, там е Питър Грифин, тук е малката. Пьотър Грифин, Пьотър Грифински. Ще ги цепим ли? Не. Добре. Хора, той го каза, значи се самоубивам. Айде. Не бе, пич! Не бе, пич! Боян... Оле, тук целото лоби, бат. Не, аз се бягам от тук. Как ще бягаш, бе? Аз вече съм там. И аз? Мале, той вика, ще бягам. Да. Той ще бяга, аз вече съм там. Елай тук се скутаме. Значи виж, дам ти тая МК и кемпинг. Айде. Аз имам бомбички, виж. Ела. И? Чакай, стой там. Аз затворя честа. О, добре, симпам пела. Хора, ние само кемпиме. Много съм зле. Дръпвам ти това. Благодаря. О, спанашка. О, давай да ги ръскаме, бе. Скоро и моя глас ще чуете по-добре. Ще имате някаква представа гордо как звуча в реален живот. Буквално си е така по принцип. Буквално не. Буквално съм се чувал как звуча в телефона си. Много зле звуча. Бояне, идвай бързо. Вентвай. Ей, беги! Фиу! Леле, минаваме през тук. Някакъв... Хора! Айде. О, синя. Ще ми я взе, бе. Хората ми взе помпичката. Много е лошо. Я тихо, бе. Нали ти дам пари да не ме обиждаш, бе? Дам ти по 50 тона. Верно. По 50 тона ти дам, по 50 тона. Хора, въпреки аз го експознах. Какво са направили те тука, бе? Никаква идея. Какво е това, меле, къде си правили? Леле, братлет, Йосиф, знаеш ли тук колко луч има? Да, хора, това е много добро място, наистина. Това е най-доброто място. Гледате ли Лаво SMG? Буквално това е колкото един сейв да отвориш. Много добро. Няма да съжалявате да дойдете тук. Колкото и хора да има... Наистина, това е велико. Какво ми се падне? Чакайте да видим. Сега, трябва да сте по-добри от нас, нали, за да скачате на места с много хора, ама. Абе, ние сме прота. Ние сме най-добрите. Виж, имаме 2 кила, ние сме хакери. Хора, какви са Буга и Монграл, бе? Ние ще ги размажем и че е на филм. Абе, те... Кирката ще ми виждат само. Нали? Така, чая! Пикекснем Монграл и... Чая! Монграл, всички, нинджа, ако ме чувате, предизвиквам ви 1v1 на Fortnite. 2 в 1 е, ние си вървим заедно. 2 в 1. Представи си верно да ни бият 2 в 1. Верно. Много е възможно.
Ние с приятели играем само 2 в 1, не защото сме слаби, защото вървим в комплект, нали си мелне? Да, въобще няма такова, че ние сме слаби и няма такива. Не, това са някакви слухове. Да, някакви хейтери го казва. Не ще имаме толкова голяма аудитория, че да имаме хейтери, ама. Брат, буквално клиповете ни ги гледат по 100 човека, ама не се абонирате. Защо не се абонирате? Това е... Да, разбирам, много са готини видеята, не че... имаме само едно видео, ама. В смисъл, ние сме забавни, хубавички сме, красиви сме. Просто е трудно една звезда да пробие, когато още не е известна. Нали знаеш? Да, те инфлуенсъри в Тики-Токо само с някакви връзки стават известни. Какви са тия тука? Момиерца. Пишете хаштаг Боян не е нуб в коментарите. Това е. Пишете хаштаг Боян е най-големия нуб в коментарите. Хора, тогава ни ще питат. Хора с медалона. Видях. Пак са под нас. Те са в сейфа. Да. Не, какъв сейф, брат. На едно ти е друга ти е на една помпа. Не бе, пич! На едно! Хора! Едно! Защо? Хора, оставам на едно! Това не е реално, брат. Наистина? Добре, да пуснем 1v1. Айде, хора, хаштаг лък в коментарите, това е. Ти 1000 неща за да пишат. Много съм досаден. Така. Имате 5 секунди да напишете хаштаг лък. 1, 2, 3, 4. Брат, това е много кринч. Това е вече, не можете да пишете хаштаг лък. Аре бе, брат, колко време ти зарежда? Пускай го това. Къде го цъкахме преди малко? Какво? Игра от барака. С хората си знам. Пусни го това преди малко. Къде игра? Аре сега ме питал това, бе. Добре, кое играхме? Парти лидер. Не бе, аз не помна. Това Red vs Blue. Ето го. Айде. Аре. Давайте ли. Хора, това е много забавен мап, между другото, препоръчвам Crazy Red vs Blue. Той ще ви изпише кода, като започнем играта. Да, ще ви го покажа. Хора, не знам, нещо ми краквам в бравато. О, пич, много ти бъгна микрофона. Не бе, ти знаеш, че май аз го натискам. Защото тук имам едно бутонче, ще ви го покажа на HyperX, има отдолу и отгоре един бутон. И аз така съм го сложил до лаптопа, че сигурно като се бутне някакси, защото и кабелите са върху мен, няма много място и... Мам ганичко, какво да ти кажа? Така, Какво да взема сега? какво сега ще ви покажа легендарни оръжия за този мап. Да. Аз ще бъда малко гаден, нали няма да кажа какво съм взел, защото ще ми малко ще... Без меча. Няма да е меч. Че е нещо по-гадно от меча, да се безпокой. Така. Аре, хора. На спамерската помпа да не е. Може би. Мали! Какво това бе? Малко на спамер. Аре стига си бе кепи, бе. Не! Гледайте, хора. Не успях да го пикексна, хора. Когато играете срещу такова про като мене, не пикексвайте, защото никога не знаете откъде ще ви дойде. Бъгна ми.
Не! Хора, не знам какво правя. Не знам. Мале. Хората къдеш. Така хора, взимам това. Чакайте, къде беше? Не, това има някакво гадно хора. Взимам това. Ето вижте. Ето това го взимам. О, какво взимаш? Аха. Я да не съм оцело. Не. Хора, аре бе, брат. Сериозно ли? Дори се за клипа. Ден, че е по-силен от мене, не се Така. Так. Давай ми се. Сега, давай ми се, чули? 3, 2, 1. Его кода тук, хора. Да, вие не сте от Марс паднали. Май. Не! Пикекс! Дай! Кара, не! Пресърете ми, кара! Пресърете ще ми помпата! Защо? Как ти бал да пресърете помпа, брат? О, не. Това беше толкова леки, брат. Не, оръжието ми, не! Брат! Оръжието ми му се изпразни пълнителя. Ей, сега ще видиш ти. Готов ли си за смъртта да видиш в очите? Мамка му! Айде! Как ме убил, бе? Еми, хора да го издразни, добре ще го издразна. Еми, не беше трудно. Базикам се. Не махсам, не навън. Ой, хора, какво да прави тебе? Той ще ме обърне. Не, какво правя? И аз не знам. Не! Оставихте ме! Останах на едно, Малко овърреакна, както и да е. Ама радостта си е истинска. Брат! Какво ус? Това не е честно. Не знам, честно ли хора, пишете в коментарите дали е честно. О, не, помпата ми презарежда, what? Защо? Добре, презареди. Какво? Бъгна ми! Не, това не е реално. Не мога. Хора, много съм слаб. Бокснах се. Какво? Бокснах се. Знам. Не. Не мога да целя. Не, помпата ми. Не. Моля се. Хора, защо съм толкова слаб? Ей, сега ще видиш ти. Да не вземеш да рейджне след малко. Кой е рейджа?
рейджа, бе, кой води в резултата? Не! Кой рейджва, кажи ми кой рейджва. Така хора, сега съм се заглушил. Много тъпо, че не мога да видите. Малко Сега ще подаване, е пранк на Боян и скоро, много скоро ще почне да рейджва. Съжалявам си, мама, че Вижте, съм толкова лош. е тук колко ми е кръвта, стана 300 вече, защото 200. Абе, да. Така. Ай, хора. Право. Опа! Какво? Видяхте ли го? One shot, добре, 2 шота, ама ти наби 2 пъти по 110. Може. Сега ще видиш ти. Видяхте ли? На колко стана? На 100 и нещо. What? Това е нереално. Хора, играем до 15. Извинявам се, нали, ако този клип е малко по-дълъг, ама... Не бе, билди бе! Какво става бе? Аз седя пред него, не мога да оцеля. Не. Не успях да си смена на помпа. Еле, как това ме дръпна до там, бе? Не! Някак си успя, но сега го почвам. Леле, изпотива бе, брат. Не! Бича Виктор във въздуха. Играем до 15. Хора. Оставете един лайк за мене, който успя по някакъв начин да победи Симон. За сега да е. Не! Така, хора. Ус. Както момента оцеля, бе, брат, много съм зле. Не! Сега, Бояне, ще видиш. Сега то румбата. Сега те късам. Сега те размазах от бой, разбираш ли? Сега те размазах от бой. Бата? Мале. Кърнал го! Проблема беше случайно. Айде, ева ми тука. Сега те размазах, разбираш ли? Не! Хора, той е рейджна. Много хубаво, обаче те убих. Ей, тази ще видиш. Брат, как рейджваш така, бе? Лесно. Бум! Сега, хора. Така, още малко ми остана и ще го... О, не! Не, успявам да убия този път, ама... Нищо. Този път, вижте резултата. Хора,
Много се извинявам на хората, които носят слушалки, ама. Върна, нали? Да. Не! Как става това, бе? И добре, хора, значи той успя да ме бие, както 15 виждате. рунда на 11. Yes, хора! Мисля, че успя да го бия. Пишете в коментарите кой се справим по-добре. Така пак съм се заглушил, вижте го, той си говори някакви глупости. Няма нужда да коментирам. Значи, по-долу, я видя. аз успях да го пранкна успешно, нищо не забележи. И така, мисля, че доста добре се получи този клип. Реч куикна няколко пъти. О, не. Така, да, вижте го, хора. Така, абонирайте се за клипа, дайте лайк и Какво абонирайте се за клипа? коментирайте. Чао! Добре, хора, чао и от мен.